Да, трябва да си Жив и здрав! Така се. Дойде време да кажем на здраве за здравето на рожденика. Айде на здраве! Здраве! Жив и здрав! Много щастлива! Чакай да. Чакай, Румен. Ето ги има на чашка. Чакай. Но той ти сипа Иван, бе. Той на румата си рума. Шуде. Сега. Здраве! Айде. Живи и здрави. Така. И да кажа сега за моя съпруг. Се оплакваш ли? Ние се оженихме преди 16 години. И, значи, той си замина, той се върна обратно в Америка и един негов приятел и колега разбрал, че Иван е в България, че се оженил и се намира съвсем случайно в Банско. И тръгнал да го издирва. И така малък град, нали, от дума на дума, те са отпътили хората и той се добира до Леля ми. Кой е това сега? И както иде до моята Леля. И каза... Кой е? Боже, момче. Какво става? Тошко ли чука? Пица. Пица за децата. О, Мария! Да. О! И този човек казва, така и така госпожа, нали, моя приятел и колега Иван, така и така разбрахме. И тя казва, да, той се ожени за моята племеница, те не сключиха брак, обаче той беше, нали, замина си за мен. И той казал така, искам да ви кажа едно, аз го познавам много добре и съм работил с него дълги години. Госпожа, ако сега тук върви една мравка, той ще се отдръпне, за да направи път на мравката. Това е най-добрият човек, който познавам. И аз за 16 години мога да кажа след 16 години също, че той е най-добрият човек, който познавам. И аз Сега пица. и искам да ти пожелая, Иване, дълги години още, жив и здрав, да бъдеш до мене винаги. Горчиво! Ти си моя най-добър приятел. На здраве! Здраве! На здраве! Милички. Мариче. Разплака ме, Мариче. Славейче, да, това е Ще се смеете и няма да плачете сега. Никога няма да забравя това нещо и Лена ми няма да го забрави. Тя и до сега казва, този човек дойде и каза, ако тук върви една мравка, Иван ще се отдръпне, за да й направи път. Това е най-добрият човек, който познавам и аз го казвам също. Искам да е жив и здрав още дълги години. Аз да ти кажа, Иван, кога за първи път го видях, И аз съм голяма късметлийка. ни паржоли прави.